каньон и на прохода наоколо. Ръцете разпери, да не се фашва. Да ги разпириш. Ей така. Там малко тук отзад идеш, сега се маля, да искаш. Напред. Напред. Чайте се да го... Евентуално. Чао. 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 Мучат Пловдив, прекрити майни. Майни, гадни майни. Чао, чао. Как ви във фейса? Още толкова. Може 2-3 скока ще издържи. Не, 4 трябва да издържи. Тихо бе. Почваме от най-леки към по-тежки. Погледай го такива ниски. Я ти пред плаката веднага. Или там, или там. Чакай вие. Бързо. И я бързо пред плаката. Пред плаката. Ви за уша заставай там. Ми правите някакви такива с някакъв парапет. Да има нещо. А, така, обърни се. Вижда това. А, така, идеално. Вижте сме толерантни. Колегите наплепейки. И махаме ни, нашата е мъжна. Ай, ще ти дам, ако беше остави. Чакай да го видя как го изтеглят. Се бутай назад. Горе. Колко можеш. Малко е развълнувал прическата. Кажи топък на. Екстра ли? Спрей да трепериш, спрей!